съдействие. Тъй като се появи нещо по дискусия, дали е трябва да участва, че ще може да застъпи индивидуалисти на риски в съставането. Много да като треньор, не мислите ли, че точно в такива мачове те трябва да покажат дали заслужават да бъдат, не мисля да даде шанси в риски. Доколко е вярна информацията, че ще бъдат спряни риски в една, че ще бъдат спряни да играят в старшите мачове на мен? Значи, след като един футболист е преотстъпен да играе, без значение от кой отбор, и му се налага да играе срещу отбора, който го е преотстъпил, личното ми мнение, тъй като съм си патил точно от Левски по този повод, когато бях тренер на Родопа Смолен, спряха 6 човека и загубихме, ако не се лъжа, 6 на 1 или 6 на 2. Едва му събрах 12 човека. И моето лично мнение от тази гледна точка е, че футболисти, които са преотстъпени, трябва да играят. Без значение срещу кой отбор ще играят в дадения матч. И логиката е една единствена. След като аз преотстъпвам футболисти някъде, как да ги спра да играят? И ви давам пример с преди доста време. Беше с Филипон. Беше преотстъпен в Штутгарт. Играеше в националния отбор на Германия. От Байер Мюнхен беше преотстъпен. И си играеше срещу Байер Мюнхен. По този начин ние показваме безсилие или страх от футболистите, които ние сме преотстъпили. А не е така. Тук и между другото място мога да добавя нещо, само че не знам да се запознати с наредбите и правилниците, но по договор няма такъв договор, който да може да се включи клауза, която да не може да играе този футболист срещу отбора. Тоест, ако има някаква оговорка, тя е устна. И втората част на въпроса, който задавахте, не знам. Мисля, че все пак сме в България и нещата стоят малко по-различно. Вашият колега Владислав Гутов каза, че този късен цикъл на шампионата не е за България. Споделяте ли неговото мнение, имайки предвид, че може би заради този цикъл загубите точки срещу Локомотив Мездра? Не. Футболистите нямат друга работа, освен да тренират, да спазват спортния режим и да се възстановяват зададените двубои. Дали са през 3 дена или през 6 дена, те са тренирали за този цикъл 2 месеца, стечение на обстоятелството и първенството през втория ползване 2 месеца. Не го споделям и не виждам причина един футболист да не може да се възстанови за 72 часа. Следващия въпрос, дайте. Пак за ротацията, която използвате за Локомотив Мездра, не смятате ли, че ще да е по-удачно да го направите срещу Слогия, отбор, който вече е изпаднал, мача е домакински, а пък Локомотив Мездра има цел да се спаси, да не изпадне и мача е на чущерен. За мен е лично, пак казвам, отбори, които са в зоната на изпадащите и футболистите на Левски, които взеха участие в тия два мача, не мога да кажа, че това е причината. И веднага това, което беше в моята глава и това, което и сега го мисля, като погледнем хората, които играха с Слоги и хората, които играха с Мездра, аз лично не намирам кой знае каква разлика в класите. Да, има хора в по-добра спортна форма, но вземете състава, който беше с Мездра и ще видите за какви футболисти говорим. Ако те не играят, на други ден във вестник се пише защо не са играли, защо са играли тези. Бардон ли не е класен футболист? Тасевски или Сашо Александров ли? Може би Лучо Балтанов, капитан на младежкия национален отбор, Виктор Генев, младежкия национал, до преди 2 месеца. В защитата Бензокани Милиев, Жуазиньо, бразилец, закупен за много пари, Николай Димитров, младежкия национал, перспективен футболист. И се притесняваме от отбори като Слоги и Мездра. Значи ако ние се притесняваме, не сме за тук. Следващия въпрос, колеги. Владимир Гаджев, посок ли вече за 50 минути, понеже в матчите, които играем по 60, сега предвид и затитно продължа? Лично и така пак казвам мнение, защото много се спекулира, това като кажа аз нещо, че го е казал едва ли на Георги Иванов, аз му предам думите тук, затова тази пресконференция днеска специално наблягам на това нещо. Влади Гаджев не е готов определено да изиграе 90 минути на пълни гороти. Той може да престои 90 минути на терена,
но на висока така работоспособност, да покаже качества, труд, движение, това, което си искате инхав, личното ми мнение, 65-70 минути може да играе на ниво. Редуйте, 20 може да престои. Няма лошо в това нещо да остане 90 минути да премине през умората. Но там рискуваме да получи травма. Не в коляното, а в други части на мускулатурата. Два въпроса в един. Харесаха ли все пак първостъпените футболисти, които играха за Мездра? И имате ли интерес към Станислав Ангел, като за публикации се появява в прес? Също и те си кажат. Значи конкретно за хората, които са преостъпени, без значение дали в Мездра или в други отбори, те имаме хора, които ги наблюдават във всеки един матч. Отделно от това, което се дава по телевизията, ние също го гледаме. Ако трябва да преценим от един матч, било този конкретния, мисля, че ще бъде непрофесионално. Защото в един матч човек може да играе много слабо, може да играе страхотно и да покаже високо ниво. Определено след като те имат договори с Левски, са полезрението на клуба. Колкото Станислав Ангелов, аз лично не знам такова нещо, но моето мнение, като човек, който познава Станислав Ангелов, ще бъде винаги добре, защото Левски ще бъде полезен. Ако се стигне въобще до там. Господин Здравков, очаквате ли, и аз ще се надявате, но смятате ли, че е реално съперниците на Левски, ЦСКА и Локомотив София да загубят точки в следващия кръг и после преди директния матч помежду тях Левски да имат много шансове да играят Европа? Левски, аз казах и в началото, мисля, че на вашия въпрос да говорите, че главно от тук до края да спечелим всичките си матчове, които аз така съм убеден, ще се постараем да ги спечелим, тъй като не мога да кажа на 100%, съм убеден, ако отбора изиграе на ниво тия мачове, ще ги спечели. Сме зависими от другите отбори, просто причина, че има точкова разлика.